Господин Петков, от какво сте доволен и от какво не сте от този лагер? Не съм доволен, първо започва това, не съм доволен вчера. От първото по време, защото беше нещо, не знам дали се нарича футбол това, което направихме първото по време. Второто малко по-добре. Иначе доволен съм пък от предните три мача, които играхме така с много по-добри отбори от работнички и се представяхме по-прилично. И най-съм недоволен от това, че от контузията на Дарко Савич, която надявам се до един месец да вече да е готов и да е на линия. Липсата на Изивен Голаджи ли ще е най-големия проблем за Локомотив? Това ще бъде основен проблем за Локомотив, ако тук в оставащите две седмици не намериме такъв човек. Иначе, естествено, че ще имаме проблеми навсякъде. Не сме Барселона да нямаме такива проблеми, но общо взето най-големия проблем за Локомотив за сега е атаката. Какви са опциите, господин Петков? Опциите ще ги научите, ако има някакви опции. Господин Петков, въпреки че остава още една контрола до началото на пролетния дял, имате ли така идея избистрен титулярен състав? Горе-долу, да. Значи там просто не можахме да играеме с титулярни състави, тъй като групата ни намаля доста, бяхме с 15-16 човека, опитах се да дам на всички толкова време, че да им се събере на всички по-равно. Но в момента, естествено, казах ви в атака специално, знаете, че имаме и наказан футболист като Дяков, който е основен, и така че не бъде доста трудно първият матч, но трябва да скълъпим някакъв състав, с който да спечелим матч. Мислите ли, че Локомотив ще изглежда така, поне на нивото от есента? Аз ако Локомотив изглежда на нивото на есента, ще бъда много доволен. При липсата на тези двама футболисти ще бъде трудно. Дано да изглеждаме поне на това ниво. Означава ли, че имате спокойствието дадено от ръководството? Какво означава спокойствие? Значи, аз не мога, всички виждате, примерно сега при нас се получиха и такива неща. Продараха са футболисти, което е много добре за клуба. И естествено, ако намеряме някакви други, които да ги заместят, отбора така ще... Дори да не намеряме, ние ще се бореме всеки мач да го печелим. Сега дали ще стане или не, или примерно като естетически дали отбора ще изглежда по-добре или по-зле, не мога да ви кажа. Опитваме се да играем атакуващо, но ще видим. Глеждате ли се за... Все пак имаме един нападател, Преслав е при нас. Това означава да обиждам Преслав. Глеждате ли се за други нападатели в България? Имаме някакви идеи, тук до 3-4 дни ще станат ясно. Но със сигурност ще вземете нов човек. Надявам се да вземе. Трудно ще е. Или ще е българ, или чужденец. Това е. Благодаря ви много.